Бизнесът е в Bloomberg TV България. Щом търсиш успеха, знаеш, че ти трябва развитие. А развитието е бизнес. Бизнесът е страст. Бизнесът е живот с точни действия. Точно качество. В точното време. Бизнесът е вълнуващ. Бизнесът е в Bloomberg. Bloomberg TV България. Гледай в HD. Върхове и сривове, горещи точки. Нашата страст е да представяме икономиката безпристрастно. Инвестор БГ. Всеки факт е актив. Бизнесът е в Bloomberg TV България. Поставихме на чертожната дъска не стени и колони, а самия човек. Конструктив България. Здравейте! Вие сте с предаването